Здравейте! Намираме се на пистата Ярама, близо до Мадрид. Защо сме тук? Защото днес е премиерата на новия модел на IVECO за превози на дълги разстояния. Забележете, че не казвам новия стралис. Защо? Защото, за да покаже цялостната промяна, която прави, IVECO дори е сменила и името на модела. Сега той се казва S-WAY. От пръв поглед е видно колко е променена кабината, колко внушително излъчване има, как е по-висока. Тук специално се намираме пред един специален модел. Ако забележите FITCAB, в него водача може да има специални вътре уреди за упражнения и за тестове, така че той да се чувства добре по време на дългите дни на своето каране. Водача има възможност за специални упражнения, така наречения фитнес модел. Ето тук са му описани упражненията, които може да прави. Това е FITCAB кабината на новия S-WAY. Ето тук на тази ние може да се набира. IVECO е инвестирала не само в кабината, а и в много нови технологии. В технологии за свързаност, в технологии за отдалечена диагностика, в интелигентна система за управление на парка. И всичкото това, част от тези технологии идват безплатно към пакета, към основната конфигурация на камиона. Както можете да видите, нещата са променени. Запалвам двигателя само с натискане на този бутон, задържам спирачката, но трябва да има ключа да е тук поставен. Мога да наглася кормилото, волана, натискам тук педала отпред пред вълнението и го нагласявам. Тук има нов дисплей, в който могат да се видят много неща. Тук има много бутони, които могат да бъдат нагласени така, че както клиента иска. И както казах от IVECO, дори всички възможни функции да бъдат сложени, то пак ще има място за допълнителни бутони. Паркинг спирачката е вградена в контролното табло. Тук има достатъчно пространство между леглото и контролното табло. Новото е, има идеално чекмедже за документи, за лаптоп и за други такива неща и същевременно има достатъчно пространство. Хладилника и шкафа са еднакви като размер и като големина. Леглото е с добър матрак, 1 метър широко тук. И е направено така, че в двете задни части водача може да избира къде да сложи главата си, ако му е по-удобно, на там или на там. Второто легло има две различни опции. С по-тънък матрак, ако той само го използва за багаж, или малко по-широко с по-дебел матрак, така че ако той се използва за спане. Много характерно за новата кабина, за да се създаде по-голямо пространство, е ето тук, както е навътре самата кабина, самите шкафчета, така че да може да се създаде по-голямо пространство за водача, когато е паднало горното легло, когато е свалено. Стартираме с тест-драйв на новия модел на пистата Ярама. Всъщност обаче силовата линия не е променена. Новият модел S-WAY е със същите двигатели и със същите скоростни кутия, но са направени определени настройки, така че да отговаря на най-новите изисквания за Евро 6 нормите. Обърнете внимание на волана, който е кожен, със специална форма тук. Много са удобни тези хващания тук.
всички бутони, които са за настройката на круиз контрола и на ограничителя на скоростта, са ми отдясно. На пистата има много шикани и не позволява ускоряване. Зелената зона на оборотомера ми е между 1100 и 1500 оборота.